Здравейте отново с въпросите ли, скъпи приятели. Георги Иванов повдига темата Уилямс. Дали Уилямс не върви по пътя на един друг славен отбор, Лотус, и не е с затихващи функции? Дали скоро отбора няма да престане да съществува в Формула 1? И защо при тези големи успехи, които Уилямс имаше през 80-те и 90-те години, да използва цялото ноу-хау, за да създава автомобили, технологии, така както направи отбора на Макларен? Темата Уилямс наистина е много болна, защото от един славен отбор екипа се превърна в един от най-периферните играчи в спорта. Сега, дали името ще изчезне? По-скоро не. Дори от американците, които купиха екипа, искат да запазят това историческо име в Формула 1. И по някакъв начин, вероятно, то ще остане. Дали няма да го обединят обаче с някакво друго име, свързано с спонсори или с някаква друга американска компания, трудно е да се прогнозира. За сега поне има уверение, че Уилямс ще остане. Въпросът е, че те пак са в дъното на класирането и, често казано, за мен представянето им през 2022 година е разочароващо, защото те имат много по-големи финансови ресурси. Дори отън наляха сериозни пари още след като закупиха отбора. И имаше очакване, че Йос Капито с огромния си опит ще постигне по-добри резултати. Но според мен ангажирането на близкия до Йос Капито де Мезон, главния им конструктор, който също идва от ралитата, не беше добър ход, защото този човек има наистина огромен бекграунд, познава много добре автомобилния спорт, но не познава Формула 1. Формула 1 е нещо много специално, много различно от останалите дисциплини, дори от Люман, дори от състезанията за издържливост, които се провеждат горе-долу на същите писти. Да не говорим за ралита, да говорим за NASCAR и всичко останало. Просто смятам, че те не тръгнаха в правилна посока. Окей, сега с автомобила на Албан, миналия уикенд в Великобритания нямаше как да видим какъв е резултата от всички подобрения, които бяха направени. Говореше се за предимство от една секунда, но след инцидент в началото Албан отпадна. В Австрия си говорихме с в крайна сметка и с наши колеги за това, че трябва Албан най-после да покаже много по-добър резултат и Уилямс да направи някаква стъпка напред. Но всички правят стъпки напред. И дали те ще останат отново в дъното е по-скоро доста вероятно. Защо Уилямс не се насочиха към автомобилната индустрия като цяло, вече е съвсем друга тема, но тя е свързана с това, че Франк Уилямс и след това дъщеря му искаха единствено и само Уилямс да остане истински, класически състезателен отбор. Това беше всъщност и голямата грешка на Франк, защото той не разбра, че света се променя, че индустрията е тази, която започва да движи и Формула 1. И че ти не можеш с един частен отбор, който ти ръководиш, с един семейен отбор, да имаш, да, големи партньори, като BMW или като Castrol или като които и да са фирми, Compaq в някакъв определен период, и твой отбор да остане управляван и така разположен във Формула 1 по начина, по който това беше през 70-те и 80-те години, т.е. да бъде частен тип. Когато BMW му предложиха да купят тяло, да развият още структурата и всичко останало, то отказа из мен оттам насетне. Аз мисля, че съм го писал в един материал. Всичко започна да слиза надолу, стъпка по стъпка, стъпка по стъпка. Окей, когато Мерцедес им даваха двигатели 2014 година, имаше проблясък, но шасито, защото техният мотор беше много по-добър от останалите, спомняте си, в началото на турбоерата. Но автомобилът изобщо не беше на нивото на останалите и много бързо след това потъна отново в класирането. Така че надявам се Уилямс да остане като име и също така се надявам Дори отън да инвестират правилно и след като нещата в момента не се получават, отново да се преструктурира екипа и да започне поне да се намира в средата на колоната, защото това в момента не е добър резултат за тях. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.